29 ноември. Без възраст. За какво ми е да се променям и израствам, ако вече съм на възраст? Младите имат време, за да променят поведението си и да израснат духовно. Аз вече съм на възраст. Някои от нас поради ленивост използват възрастта като извинение да не се променят. Въпрос на личен избор. Според мен, ако ти решиш да си нещастен до края на живота си, това с нищо мен няма да ме засегне. Но ако ти проявиш смелост и направиш първата стъпка и допуснеш, че се нуждаеш от помощ и разрешиш да те напътстват в началото по новия път, това ще промени посоката и качеството ти на живот. Ти си стар само според теб. Бори се. Бори се за себе си. За да се променя и израсна, трябва да